Значи, както обясних за живота на артистите, сега трябва много да побързам за репетиция, защото... Какво репетираш? Подготвям нова песен в момента. И трябва да тичаме в студиото, аранжименти и работи в тези страшни работи. Много ти благодарим. Аз много ви благодаря за поканата, много ми беше приятно да ви видя. Бягай! Е, всичко добро ти си. Да ме викнеш в песента, викам Садали. Разбира се. Садали. Е, с Веско малко си приятел. Чао, брат. Айде, чао. Много ми беше приятно. Чао. Сътрува малко. Весо ти изравнува малко, брат, че им като това да свириш на китара. Ми не мога, ти знаеш? Абе, знаете ли, че ме бяха взели да играем? Аз искам да ви попитам нещо много сериозно. Защо празнуваме обесването на Васил Левски? А, не, не го празнуваме, ние почитаме. Защо не, неговото раждане? Не. Ми, ето, 180 години. Значи да, тая година имаме възможност. Ние, нали, цялата година трябва да бъде под егидата на това рождество. Да. Значи, това е много... Той е на 180 години и е абсолютно млад. Той си отишъл на 36. Да. Прави сметка за какво става въпрос. И ни е син, и същевременно ни е баща, и дядо, и внук, и всичко. Няма как да не... Това ме е вълнувало, с теб сме си говорили, с теб сме си... Според мен трябва... Има какво празнуваме на Исус, на нашия Бог. Ние празнуваме Рождество и празнуваме рождение. Да. Което... 180 години, все пак това е някаква много сакрална годишнина. Не само до годишнината, Ники, а ти фана темата с Христос. Така най-фрапиращата прилика между двамата е, че и двамата, един е изчезва от кръста, другия от бесилото. Значи и двамата са, те просто изчезват. И какво е това? Друга материя? Това е друга материя. Те са други. Друго измерение и ние не трябва да вникваме, защото ще полудеем. Значи ние не трябва да знаеме. И те за това така усилено му търсят гроба. Постоянно се търси гроба на Левски. Има в цели фондации, има цели организации и така нататък. Даже една, която много му търси гроба, ми се беше обидила, че... Що? Ами... Да, бе, помня си едно от такова скандал. Да, защото казах, че не бива да се търси гроб на Бог. Значи той си е Бог, нашия български Бог. Как ще му търсиш гроба? Къде ще го намериш този гроб? Няма гроб. Той човек отишъл и е направил нещо. Нали? Нещо. И то трябва да стане и да виждаме там примера и да следваме този пример. Ние се занимаваме с хората, къде някакви дребни жълти глупости. Да, жълти абсолютно. Ние никой не хваща философия. По-скоро трябва да се занимаваме с това, защо той не успя. Защо Макс, Левски чакай, не успя. Чакай, ти ми отговаряш. И не... това нещо, ако ние го... Ако решиме да продължиме неговото свято дело, нали, за Святата и Чиста република, ни трябва да се интересуваме от това, кой попречи на апостола да си свърши работа до края. Наистина да освободи. Добре, Макс, ти си най-навътре в жития, битие и дело, кауза, както искаш. Защо никой не говори за баба Гина Кунчева? Еми, виж сега, когато имаше тая кампания срещу мене, тя беше срещу мене, не е срещу Веско, да срещу Левски, мен. Или срещу тебе, нали? А кампанията беше срещу мене, ми доведоха правнучка на Левски. Така. Нали? Би трябвало този въпрос към нея да го насочиш. Защо? Къде бяха нейните роднини да остават тази жена да скочи в герана от бедност, от обида, от отчаяние? 78 година, 5 години след обесването. Еми да. Ами брат му, Петър Левски, който е много голям феномен. Аз сега се зареждам с материали за Ботев. Ще играеш пак Левски, няма къде да ходиш. Значи Ботев е на 21, а Левски е малко по-голям. Малко по-голям. И по-голям. Се срещат двамата в една воденица. Е, там три дни пеят. Значи няма нито да пеят, нито да чупат. Не, аз говоря за история. Да, но въпросът е, че... Петър Левски, по-нататък, братът на Левски, фактически, той продължава и след кончината на апостола. Ма той е бил в четата. Ще поглеждам към тебе. Той е бил в четата на Ботев. Да, това да, е бил да, опълченец. Точно, той е много по-голям герой, продължител на делото. И просек от всеки друг. Да. Извинявай. Значи, те въпроси към сегашните роднини на Левски, които така нападнаха мене и филма. Нито историци трябва... говорят, нито политици. Не мога да говоря, защото е голям срам. Ами срам е. Да.
И усилието в този филм с Дякон Левски беше да покажем вината на българите. Значи, ние сме много виновни за това, че Левски не успя. Ние сме всичките много виновни. Бре, какво става, ако Левски не беше обесен и беше доживял освобождение? Е, знаеш какво се случи с Стамболов и на тази. Е, какво? Щяхме да го обесим ние. Абсолютно. Е. Те не си го обесихме и ние тогава. Значи има много версии, според които той не е обесен. Нали? Той умира в Атон на 84 годишна възраст и така нататък. Че Турчин е обесен на негово място и така. Много да, бе, то всякакви версии има, които са ужасяващи. Затова трябва да има всяка година по един филм за Левски. Трябва да има 100 филма. И един ще вземе Оскар, който одеве. Така в съня си някъде ми звучеше твоя глас от една среща преди с тебе на времето. Общо взето това с Оскарите е някакъв като етикет. Като етикета на шапката ти, нали? Да. Сега ще видиш кой... Иве, влизай! Ивето, нашата репортерка. Знаеш колко е хубаво. Ей. Сладко! Здравей! Леле, я да те огледам. Че си красиво. Благодаря ти. Радвам се. Несо Плачков. Здравейте на мен.